Днешните деца, като чуят миш-маш и си мислят, че е някакъв проблем в интернета, а едно време това беше вечерята, след която всички мълчат, щото са се наяли до пръсване. Баба ставаше рано, излизаше на двора по чехли и почваше да бере домати, чушки и магданос, дето още миришат на сутрешна роса. Не като уния домати сега, дето стоят като пластмасови топки и се развалят чак след изборите. После големият черен тиган – олио. Първо чушките, след тях доматите нарязани на едро, щото баба казваше миш-маш не е крем-супа. И като покакри малко важният момент – сиренето, не настъргано като по модерните места, а натрошено с ръка, едри парчета, да го намериш после в тигана като съкровище. И точно тогава малко магданос, щипка черен пипер и аромат, дето събира кумшиите пред вратата. След това яйцата. И тук вече почва спорът. Дядото от кухнята: бъркай го още малко. Бабата: спокойно. Миш-машът си знае работата. На масата топъл хляб, домашен лют пипер и една алуминиева вилица, леко изкривена от 1986. Телевизорът бучи тихо, навън куче лае, а вътре мирише на дом. И честно, няма модерна чиния, няма украси, няма измислени рецепти, които да бият един истински български миш-маш, направен от баба. А ти, как го правиш у вас?